Да видим. Голям пожар. Голям пожар, бе. И как е станало? Пожар в град Търговище. Как е станало нещо? Не се знае. Не се знае. Гори, дървена постройка. Това е горя. Пожарната я няма. Няма. Не бе, дойде за мина за вода. Водата също. Да. Оле. То как ти дървото и смятате на 30 години? Пожарникарите също само. Уж.